Здравейте! Днес ще се потопим в една от онези малки, но ключови особености на българския език, която често обърква изучаващите го. Става дума за броенето и по-специално за съществителните от мъжки род. Ще разгадаем заедно този пъзел и ще видим защо правилото е толкова специално. Да видим набързо през какво ще преминем. Започваме с проблема, после ще си припомним лесните правила, ще се справим с двете основни уловки и накрая ще имаме ясен наръчник, с който грешките вече ще са минало. И така, да започваме. Всичко тръгва от един на пръв поглед съвсем прост въпрос. И ето го и самият пъзъл. Нали, звучи логично. Щом са много столове, би трябвало да е 2 столове. Точно тук е уловката и една от най-честите грешки. Отговорът на този въпрос крие ключа към днешната ни тема. Добре, преди да скочим в дълбокото, нека първо си припомним основите, които най-вероятно вече са познати. Започваме с най-лесното. Вижте, при женски и среден род нещата са си съвсем наред. 1 круша, 2 круши. 1 пиле, 2 пилета. Тук просто си ползваме стандартната форма за множествено число. Няма никакви изненади. И ето тук вече нещата стават малко по-интересни. Защото за съществителните от мъжки род, които не са лица, българският език си има специално правило. Тази форма се нарича блойна форма. Звучи малко технически, но всъщност идеята е проста. Използваме я само когато слагаме число пред предмет от мъжки род. 2, 3, 10 или пък думи като колко и няколко. И ключовото тук важи само за неодушевени предмети. Вижте разликата черно на бяло. Много учебници, но 3 учебника. Забелязвате ли как окончанието се променя? Точно това е бройната форма в действие. Хайде да видим още няколко примера, за да стане кристално ясно. 1 сандвич, много сандвичи, но 4 сандвича. Веднъж като се хване модела, става лесно. Добре. И тъкмо когато си мислим, че сме схванали всичко, идва вторият обрат. Ами ако броим хора от мъжки род, какво става тогава? И ето го ключовия момент. При предметите, както видяхме, променяме самата дума, съществителното. 2 стола. Обаче, когато броим хора, думата си остава в стандартното множествено число. Това, което се променя, е самото число. Не казваме 2, а 2. 2 студенти. Тези специални форми на числата – 2, 3, 4 и така нататък, се наричат мъжколични. Използваме ги само и единствено, когато броим лица от мъжки род. 2 студенти, 3 лекари, 4 приятели. Важно е да се знае, че това важи най-вече за числата от 2 до 6. И разбира се, както във всяко правило, и тук има едно голямо изключение, което просто трябва да се запомни. Думата «човек». Тя е напълно неправилна при броене. Казваме един човек, но 2 души, а за много – хора. Няма особена логика, просто се научава наизуст. Хайде сега да видим как тези две правила работят заедно в една съвсем реална ситуация. Да си представим, че влизаме в този фризьорски салон. Първото нещо, което правим, е да се огледаме и да забележим предметите наоколо. И какво виждаме? 2 стола, а не 2 столове. Забелязваме 3 шкафа, а не 3 шкафове. Тук си прилагаме първото правило, което научихме – бройната форма за предмети. Добре, а сега да отместим поглед от мебелите към хората в салона, защото за тях правилата вече са други. Логиката е много проста. Фризьорката е жена, така че казваме една фризьорка. Лесно. Но да си представим, че 2 младежи чакат своя ред. Как ще ги преброим? Ето тук идва второто правило. Трябва да използваме специалната форма на числото. Значи казваме 2 студенти със стандартното множествено число на думата. Да се каже 2 студента в този контекст би било напълно грешно. И така, време е да съберем всичко на едно място. Един вид финален пищов по темата. И ето го! Всичко, което трябва да знаем е събрано в тази таблица. Женски и среден род – лесна работа. Използваме стандартното множествено число. Мъжкият род обаче се разделя на 2. За предмети променяме съществителното, то отива в бройна форма. За хора променяме числото, то става мъжколично. Това е цялата философия. Пъзълът е решен. Броенето на български си има своите тънкости, но вече знаем каква е тайната. Просто трябва да правим разлика между предмети и хора. Сега, когато някой каже 2 стола и 2 студенти, ще е напълно ясно защо е така.
А какви други такива граматически загадки искате да разнишим заедно?